Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Никола Николов повдига няколко интересни въпроса, свързани с катастрофата на Ромен Грожан в края на миналата година. Въпросите са наистина любопитни и са свързани както с изграждането на самите автомобили във Формула 1, така и с мантинелите, които бяха поставени там. И ако ги подредим в някаква хронология, значи първата част от въпроса, който е доста голям, е свързан с това дали по някакъв начин тя се променят конструкциите, дали е редно изобщо батериите, които са високо запалими, да бъдат до резервуара непосредствено зад гърба на пилота от една страна, дали мантинелите, които бяха сложени там, не трябваше да бъдат от друг тип, примерно Tech Pro или нещо друго. Общо взето, дали не е редно много по-бързо да се достига до един подобен инцидент от спасителните екипи и крайна сметка, по какъв начин може наистина да наблюдаваме някакво развитие на ситуацията в тази посока. Значи, по всички тези теми има много интересен опит в историята на Формула 1. Примерно по въпрос е свързан с това дали не трябва в самите резервуари да има химичен реактив, който да не позволява горивото да се запали, защото на времето имаше между другото подобни технологии в Формула 1 години наред. И има един комичен случай в историята на Формула 1. 67-ма година на Монца Джим Кларк има проблем с една от гумите, спира в бокса, излиза 16-ти, след това стига до първата позиция. И в крайна сметка обаче в последната обиколка му свършва горивото. А горивото му свършва, защото в резервуара Firestone слагат, с които тогава работи Lotus, слагат специален реактив, който има точно тази, те тогава ги изследват тези неща, тази функция да не позволи на горивото да се запали, дори да има някакъв пряк контакт с искра или нещо подобно. Но просто заради това количество реактив бензина не е достатъчен, за да завърши обиколката и то остава трети. После години наред се работеше в тази посока във формулата, да има тези реактиви, които да се смесват с горивото и да не му позволяват да се възпламени по начина, по който това стана с Грожан. Сега обаче се смята, че новите резервуари, които знаете, че са изключително специфично направени, те повечето са на АВЛ, те се хомологират от FIA и един куп елементи има, които не би трябвало да позволят на горивото изобщо да влезе в контакт с подобни горещи елементи и да се случи това, което стана с Грожан. При Грожан обаче знаете, че от удара, от кинетичната енергия на удара, едната от гърловините на резервуара всъщност беше излетяла и оттам горивото потича върху горещи елементи и се беше стигнало до този толкова ужасяващ пожар. Работи се в тази посока, между другото пълния анализ на абсолютно всички елементи в катастрофата все още не е напълно завършен. Там има още неща, които ще бъдат уточнявани. Как са се случили, за да се промени евентуално конструкцията на автомобилите във формулата. Що се отнася до спасителния екип, дали не трябва по-бързо да дойде да разреже ламарината, да извади пилота при евентуален инцидент, в тази посока адски много се работи. Търси се поставянето на маршалски постове на възможно по-малко разстояние. Това е една от причините, между другото, пистите във формулата в развитието и да стават все по-къси. Защото едно е да обслужваш Нордшлайфе с неговата огромна дължина в гората и с невъзможност да стигнеш до евентуален инцидент, ако той се случи на пистата, защото нямаш обходни маршрут. И друго е да направиш една модерна писта, около която има реално още две писти. И всички тези неща са част от вече развитието на спорта. Опитват максимално бързо да стигнат. А самата мантинела в Бахрейн е такава, защото тя всъщност има само една предпазна функция именно за маршалския пост. Там инциденти до сега не са се случвали. Ти да излезеш от левия завой и да се забиеш в дясно, почти не се случва. И затова тя беше толкова семпла. И да, може би до година там ще има много по-сериозно защитно устройство и то няма да позволява на автомобилите да влезат реално под мантинелите. А
екипа, който по принцип защитните екипи имат такива ножици, по принцип имат всевъзможни устройства, но то не е толкова лесно да го, да го задействаш. Но все пак формулата има много по-добро развитие от това, което беше в миналото. Не знам дали голяма част от вас знаят, но на времето Джеки Стюарт имаше гаечен ключ в кокпита си, с който да си развие волана, защото след една ужасна катастрофа на СПА през 66-та година трябва да чака адски дълго време, докато един от зрителите отиде до колата си, за да вземе ключ, с който да му развие волана, да го извадят от, от автомобила. Това вече е част от историята на спорта. Нещата са много различни. Всички са с пожарогасители. Видяхте, че все пак реакцията беше изключително добра. Не случайно и Гружан благодари на, на спасителите си, защото успяха да направят така, неговото оцеляване възможно. Никога не може да има абсолютна сигурност, колкото и екипи да, да разположат. Ако, примерно, според мен не беше системата Хело, той нямаше шанс да оцелее. Значи в последния брой на списанието ни сме направили специален материал на всички технологии, които всъщност го спасиха. Защото те не са, не са безкрайно много, но не са и малко, които са въведени в последните години и помогнаха за това да оцелее. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.